марно скункса си раздал. Имаш ли някаква статистика? Може и 200, човек. Защото това са прести си в 2009-та, докато предаването не спря 2018-та. Където това са почти 10 години. 200 скункса има. Много е стабилно Сред които, Да, стабилно Но винаги е. има един с който ще помниш, предполагам. Кой е той? О, на Бойко Борисов скункс. О, това не го знаех. Да. Мат... Виж, да си подготвя. <сък> 2016-та. Виж, аз даже дори си знам датите, бе, човек. А? Виж, две... Не, че живея с идеята за себе си. Това е опит за самоирония, нали? За да припикая малко. Значи, 2016 когато 2016-та президентски избори, да, на избираемата кандидатура на Цецка Цачева, а, когато Румен Радов спечели. Помня, парен... помня. Да. Коментирал съм в канала си. И тогава, нали, реално Герб изгубиха, парламента, а, изгубиха президентските избори и Бойко подаде оставка. А тогава, извинявай, да. и тогава беше и лафа на Бойко, може би от месеци по-рано. И магаре да сложише го избере. Да, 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 да. Това беше всъщност по повод на... Май за Росен Плев, нали го беше казал и беше го припомнил. Може, може да бъркам. Та, тогава сме на твърда, че на този скункс на Бойко Борисов преди това какво, какъв страх владееше медиите тогава, човек. Тея неща, които аз тогава му ги казах, смена твърда, че не. И господарите, разбира се, защото не... аз съм бил. Дали, делегирали са ми това право, да върча с кунг, аз го върчвах. А, 10 години. А, те неща, които ние тогава му казахме, сме да че в национален ефир, в прайм тайм, никой не му ги беше Какви бяха ти? Мина, например, това, че бе мина това време, Бойко, кога, господин Борисов, когато и да слоиш Магаре като от Герб ще го изберат. А? А, Ми не съм ги чувал тия въпроси, човек. И, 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 разни други неща, които той опита тогава да... той е, как да кажа, има много животински инстинкт. Как много трябва е добър да се човече. държи с медиите. най-хитрия но... политик. е Най-хитрия. Никой най не може <рес> да го пише. Да те Бойко също с го подценява, че е не необразован, но той също е доста умен. Най-големият хитър. най и Доста, е, бе, доста, големи... на, доста е. комбинативен. Нали? два университета, не знаеш както е казал. Царя на другите. Да. да. Това, Това са те... фактите. И, и с имаше така сериозен отзвук. Те, е, дали ме пита, дали ме похвалиха и тогава ме похвали Джуди. Това е може би а, един от пъти, да дете ме похвали, беше доволен. Каза? Не, че е станал с добре, защото то тогава беше Нали, премиера, е ето Бойко Борисов, имаше и страшно много гледания тогава и е в по всичките ни медийни канали, и в социалките на Къде го хвана го тогава, в смисъл? В, ами, те тогава бяха разбрали, че го гоним. защото аз го бях чакал пред Министерски съвет, пред, не знам дали пред банки, ни поканеха дори в Министерски съвет. А, тогава... директно да си мине от Да, еми не, то... Та да казвам, той е, виж колко е, а, колко е, колко е, така, как да кажа, прозрява, че една гонитба няма да, няма да играе добре за него в медиите. Ай, той виж... ще го прие и Пичевски, да. ако, не, ако не се ложи. Пичевски, не бих казал. Но... Какво, какво да. отговори той? Е, ми, сега вече ще живеят хората по-добре, като не съм аз. Нали, знаеш, той живее с, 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 с классики. С е, че... класс, да, да е. това беше придан по смисъл, човек, защото това беше. Това си представи, това беше 216-та края. Немалко вода изтече от тогава. Да, да. Но това може би е скункса, който. На президент само може би не съм връчвал. А сега има а, доста причина. Да, е, да,ма вече господарите не работят. Да. вече. Да. А, не дават ли скунксове в момента, господари? Ми, не знам, на да Мисля, че май да. Нещо се случва май. в тази Да, май посолка. имаше някакъв на. Имаше май на Нойси. Да. да. Верно. Но не съм го върчал аз. Да, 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 да. Аз имам друга бит, но съм аз сега сигурно. Коя година сме са? 2009 ли сме Къде май... преляхме ли? 2012 ли сме? Искам още малко за скунксовите да го разчепкаме, понеже Расчепка. това са човече 200 случая. Да, това. бе, да, бе. Не това ми е част от... Това е ти е Сериозна част. Аз реално си посветих 20-те години на господарите, човек. Аз спомням си един скункс на... Аз не съм имал... Аз реално така се случи, че като влезеш в трети курс, лиф, аз не съм имал много и студентски живот. Спомням си, че за някакво някакъв тежък гафли, какво беше на светия си, но връчвах с конфликт. Ще кажеш само, ако искаш декември... да спреш по тая да, маса, да, защото да, да, и всичко отива отива Ще в... изя масата, аз имам Ушите толкова Ушите на енергит. подкастърските добре, а, зрители и слушатели. Е, да. в телевизията ми е по-безшумено по човек, сега какво да ти кажа. Аз там блъскам с крака под масата. Така. Там 10 души да, правите това, дето тук го правим двама. така да, е, така е. Бръси. А сега, така рутинно минавам през моя апел към вас: ако харесвате това, което аз правя, по ми едно рано, бе хора. То това не е лесно да се води, казвам ви. Така че можете да направите еднократно, двукратно или най-добре за мен, десеткратно дарение в Револют, Ето тук ви давам едно QR кодче. Може и на PayPal, Чефорома, Klomba, gmail.com. Разбира се, и с бутона YouTube. Thanks. Това е начинът хора аз да мога да продължа и най-важното да остана независим. И като реверанс и комплимент към членовете на Клуб Плъв, те пък получават ексклюзивно съдържание към всяко видео. Ето тук ще видите моменти от ексклюзивното съдържание с Боби Ваклинов. То така стана хубаво, че в последствие битността ми в господаря на ефира... А... В същото време наистина ти си и пожелал да и в последствие нещо си размислил. Ммм... много е. Това за ревниво лично си живот. Е така на показ да извада детската кошарка на, на, детето ми, как жена ми кърми. Някои хора това направиха много сериозни кариери. Да, да, нека капитализират човек. Аз по-скромно, по-достойно. Изкарах 2-3 години в защото бях местна знаменита, моля се. Не мога. Познах охраната. Така не и да мога. Пускам. Половината певци за войната в Украина, бе, никой, бе, никой не смее да вземе позиция. Това е цивилизационен избор, ти трябва да се определиш. Сега имаме поредния случай с Диона, нали? Не искам да съда хората, които пушат трева, аз мятам, че не трябва да се пуши. Никога не ти стане интересно. Спомнят си на 8 декември, Едни 8 декеври пак не отидох с, студент, с колегите да се веселим, защото трябваше да връчвам с конкурс човек. Пръсти е, си. Е, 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 това е, това е, такава се, се поглъщаща работа. Тя не, не е от 9 до 5. А, трябва да станеш рано. Трябва. А, а най-интересното е, ти тук не ме питаш всъщност, е то конкурс за да се връчи и за да излезе в ефир знаеш какво стои за това? Значи на скункса на Венерин Петков, между другото. А той тогава не го прие добре, си спомнях. Не го прие, да. А тогава имаше огромен гаф на BTV да припомня. 2015-та имаше атентат в Франция. И тогава BTV бяха, защото новините им бяха на запис. За Шарли? Да, ако не се лъжа. Да, ако не се лъжи или... Може и друг да е. Може друг беше. 2015-та беше в центъра на Париж. По-късно май беше. Да. късно не помня чак такива фактологични неща, но BTV тогава реално не бяха, те нямаха новини, имаха старини, в смисъл те си бяха записали новини и нищо бе човек, разбираш ли? това е огромен гав, нали? ти претендираш първа или, или втора водеща телевизия и, и, тогава, само ти кажа, Венелин Петков съм го чакал от 9 сутринта пред BTV и излезе в 11 човек. Ти знаеш ли как се чака в една кола, 12 часа, бе, човек. 14, не, 14 часа. Как, Каши... бе, ти му го даваш по светло, бе? Не, не. По нощ, по тъмно не, бе. А, какво съм гледал аз? съм гледал. Втория скунг се... Втория, когато вече реши да, да го вземе. Окей. Okay, Втората това серия. Да. Ти представиш си, не, това да ти кажа колко е трудна тая работа с скунг, защото това е... Ти постоянно си... Си натръничеш, защото нали, чакаш някъде, аз обикновено чакам пред сграда, където работи, пред институция или пред частния дом, ако е някоя светска звезда. И ти чакаш <coughs> на, на ногти си постоянно, защото това е все едно като един актьор, който чака 14 часа да падне завести и той да излезе на сцената. Защото ти, не, не това е да, страшно много изморяваща много... Не ти си, това си, в последствие с годините, последните 2-3 години, когато се обиграеш, се изпедепсваш съвсем, си по-спокойно, но, но тук пак ще говорим за тия 5-6 пункта, които трябва да му кажеш. Тоест, човек излиза и веднага ти трябва да излезеш и да му го кажеш това нещо. Нали? Той ще избяга после с Супер тежка работа. Смисъл, това е... Не знам, не знам дали зрителите си да, сметка за това какво, какво стои за. И това с тия чакания по 14 часа... Половината с кунксове да не са били 14 часа, са били по 5-6 часа. И това ти си и чакаш предварително. Това, човек, ти представяш си и ти не би, ти си постоянно седиш и, и чакаш човека да излезе и ти трябва да си си във, с, с, с мислите, с въпросите, да. които трябва да му с те пунктове, за които говорихме преди малко. Те, те е много Много изморяващо. Е това, психически, физически и всяка. Аз така и не разбрах. Когато си направил нещо кофти, лошо, непремерено, недоизмислено, а, неадекватно. Защо не си приемеш скункса като пич, мамка му? Е, това, да. Не хващам. Защо е тази а, липса на самоирония, отсъствие на, на комичен поглед над а, твоя гав? Те така и хората ще приемат по-лесно. Абсолютно скункса. то за това скункса през годините се превърна в така, не знам, критерии, доколко си широко скроен, доколко имаш чувство за автоирония. Доколко си повярвал и селитно, мога ти човек, че 80% от публичните личности, звезди, политиците, те, те нямат такова. Примерно, Това е истината. Да, Това е истина. Да. Обаче то беше добро дошло за, за мен и за предаването. Ще става по-реч. Еми, става, става. шоу ти, ти къде си виждал, да кажем, аз Трайчо Трайков? Не успял кандидат за президент 2000... две... Много години човек вече. 2016. Да. 2016. Нали? А тогава дахме скукс за разминавания за, между очакване и реалност. Mm -hmm. нали? Той едва ли беше казал, че ще стигне до балтаж. Боже, от нова телевизия, човек после на цари градско аз спирам. Да, не, първо, първо обутнах бутнах с кунгса в колата, той се вбеси, го изхвърли и го щуп. След това аз продължавам, аз си го измислих това. След това продължавам, аз правя фристайл в колата и оператор. Опа, чакай, този оператор ме сним, аз правя фристайл, го казваш го, След това. Той спира в задръстването, аз влизам, чукам на колата. Влиза Айде, айде, айде ай, господин Трайков, с ехидната ми физиономия. То, той адреналинат е адреналината и, и в един момент, и това го гониш с целия град. Разбираш ли? Да. И в последствие, в една немалка част от случаите те си даваха сметка на какъв присмех ставаха обект, това какъв резил е за тях и те се обаждаха сами да си вземат с колкото, човек.